Днеска за вас играем Майнкрафт в Zoom SMP-то и тук преминава възилното. Това е втория епизод на Zoom SMP-то. Значи... Пиле се роди! Значи ако ме питате, нали... не ме питате, просто нали предишното видео беше кратка рекламка на сервера. Сервера се казва Zoom SMP и сега ще ви покажа новите неща. Аз си направих нова къща и една ферма, но фермата не има. Това е къщата на Underlord, само че няма легла. И това е моята нова къща. Не е много хубава, но пак си я харесвам. И тук да ви покажа, направихме един мост. И това е новата къща на Саймон, много е хубава. И да, ето нашето това. Сега ще ти получиш наградата. Какво? Аз ли? Не. Пилето. Аз го... Добре, и тук има крави. И направихме чест Enchanting Table Room. Не е стара. Просто така си я направихме и лаписите са общи. Няма са напуснем. Пилето избяга! И сега той е втори епизод. Този втори епизод малко ще съберем дърва и ще разширим къщата на Амазон. Нали? Добре, първо да лягаме, защото е нощ. Добре. Аре, легни. Лягам. Легна. Лягай. What the fuck? Легна. Чакай, аз пак ще лягам. Добре. Аз знам къде има нормални дърва. Ела сме. Ела сме. Хоме е много тъпо. Имаш ли храна? Да. Хора, и вече станах full дърва сет и съм full enchantment. Да, им са трябва такова. Саш. Панталонки. Опс. И ето... Брат, имаш ли лопата? Лопата ли? Ама дърво. Лопата има. Не, защото аз имам две тука. Лопати ли? Аз имам дърво лопата. Не ми трябва. Но тук има много дърва. Какви дърва искаш? Нормални или пък бели? Нормално е, нали? Къща ми е така. Добре. Той някъде е дошъл тук гледа. Да, аз тук си берам дърва. Винаги. Защото има и големи дървета и... Ей, как? Кой? Нищо. Ето. Още една голяма. Още една, да, бе. Още една голяма дървета. И пичуе, можем, значи, така, ако искате още епизоди, или аз да снимам в Zoom SMP-то и заред да там да до в коментарите. Клип? Не, ще сложиш ли канала ми? Естествено. Аз намерих въглища. Значи, what the fuck? Хора, ако някой от вас ме пита как е текчер пака, сега ще ви покажа. Ето как е текчер пака, но просто в Google пишете 3D текчер пак и там има за 1.9. Този текчер пак е за 1.9. Има 2 стака и 24. И, чакай, и между другото сервер е за 1.9.4. Да. Аре вече да се ходим. Аз имам един стак 62. Чакай. Не ги изработвай, моля. Аз ги изработнах. Окей, чакай. Добре, няма да ги... Не изработим трябва, нали? Ще разширим и... О, да бе. Забравя. То повечето къща ми не е от изработен дърво. Така че... Аз съм full дъмосет, Амазино не е.
Е, Ха-ха-ха-ха. е. Ама аз имам 19 незаработени. Ко да правим? О, брат! Ко? Розов, тако, розова овца. Еми. Крести. Крести, бе. Я, М? чакай да те... Ето та, ела. Чай да скучно. Розова овца, брат. Добре. Да я И... вземем ли? Значи е женска. Ар да я вземем. Не бе. О, много сладка. Добре, ари. О, дай. Стига. О. Тая не мърда. Еми, Колко кило е тая? 50. Абе, директ ще... Така го знае. Той ми го дай. Няма. Добре. Thank you. Аре да сходим. Имам 19 незаработени. Пинк. Ще ти стигнат ли? Какво ще ми стигне? М? Какво ще ми стигне? М? Какво ще ми стигне? 19 незаработени дрова. Да. Окей. Яко. Хора, след малко ще се бърда. И да, хора, тук съм. О, аз паднах! Къде? Една дупка, много голяма дупка. Чай да взема това. Оф, да се занимаваш с къща е най-право вайнянска работа, ей! Лайно най-бано мръсно. Ти мястото. Сега, ако го вземаш, ще е кефа. Еми, то кой ще го вземе, ма? То от 2 метра кой ще го вземе? Бай, Ганю. Аз твоята майка да има. Ти от тук не можеш ли да скочиш? Чакай, аз отгладнях. The fuck. Не можеш, естествено. И сега? Сега и той ще подразни. Сега ще разширявам някакво се прави. И така ще го разширя, защото... Колко купчета? 3 или 4? Ей, тука, дето аз съм много. 4. Да, 4. Тук има... И отгоре така. И сега сложи такова дървета. Дърва. О, Точно 4 дървета. Аз сложих 3. Значи още едно. 4 дървета нагоре. Ама само, че тук ще се счупим. 4 дървета, още едно. Не. дърва е едно. Начин. Са. Аз и сега ще доведа. Окей. Начин. Чума боля. Сега. Аз имам 5 стрели. Колко 5 стрели. 5 стрели. ти може да цепиш? Например. Не! Плиз! Няма храна, ще умра. О, аз те оцелих, бе. Ами сега нямам стрели. Късата обаче стана много голяма. Тук що трябва да сложим прозорци? Как ще гледаме това дъртовете? Не бе, някакъв крипър там може. О, сега тук трябва да направим така. Ого, имам много работа аз. Най-лесната работа правиш ти. Да се къпиш.
Не е лесната, но аз не искам да се къпа първо по спойтове. What the fuck? Ся! Ага. Почи. Така ще направим, така ще направим, така ще направим. Така ще. Хора, значи разширихме къщата на Амазоно и да ви Ама много хубав с... харесал клипа. Ако е така, може да лайкнете клипа и Моля тази да се абонирате за канала ми. И ако искате третият епизод, не забравяйте да лайкнете видеото и до скоро.